втори. В едната само си купих, в другата само гледах, защото първо, че се затваряше, второ нямаше много интересни неща. В първата буквално пробвах само шорт. Пробвах едни дънки, ама накрая не ги взех. Имаше доста шорти в различни варианти, ама смисъл им беше един същи, да са дълги. Имаше едни жълти, които по идея трябваше да изглеждат страхотно, ама не са изглеждали, затова не ги взех. Имаше едни от сорта аз съм на мама футболиста, ама ако може би бяха по-оверсайз, може би щях да се замисля да взема, ама не бяха доста оверсайз за мене. Накрая имаше шорти, които просто не ми ставаха, не ми харесваха как ми стоят, как изглеждат върху мене, защото просто не ги взех. Накрая се чудих между дънките, които пробвах в началото, и шортите от черните и от дънковите. Писах на мама. Да. Трябваше да попитам съвет от нея, на който тя ми каза, че харесва черните шорти, харесва дънките, но не харесва дънковите шорти. На мен пък беше малко брат. Харесвах черните шорти, не ми харесваха много дънките. Аз се замислях да ги взема, ама накрая нещо се отказах. Но на мен ми харесваха дънковите шорти, които може би са ми малки, ама по принцип нося колан, така че да, сега съм с два чипса шорти и сега ще ви покажа. Номер на шорти. Както казах, търсих нещо от подобие на Джорс. Открих ги в мъжкия отдел. Малко са ми големи, буквално някъде на ей толкова. Ама аз нося колани, така че за мен не е проблем. Вторите шорти. Те са по-големи, които повече ми кефи. Имат тези неща. Не знам как се казват. Ама да, изглеждат много яко. И са още по-оверсайз, който е още по-яко. Имаш един нещо сорта лонгслив, който се замислих да взема. Ама то беше по причина само защото Били Айлиш на един от нейните фестивали се сложи подобна и аз просто се опитвам да копирам нейния стил малко съвсем. Аз се вдъхновявам, by the way. Не я копирам чак толкова. Това беше. Сега ще се прибирам.